сестри. Ето ги, станете да я видите. Станете да я видите. Те всички са тук. Тук са само 4. Цялото семейство е в Бога. Алилуя! Още 3 да бъдат. И трябваше да ги оставим тях и да вземат само мен. Беше много голямо изпитание за мен. И след това един ден, докато си лежах, забравя да кажа, че на 4 години бех само 8 кила. На 4 години 8 кила. И един ден, както си лежах, когато надеждата ми вече не знам къде отиде, и здравето ми изобщо го нямаше, и когато гледах децата как си играх, казах майка ми да ме вземе, да мога да тичам с тях. И след това, един ден, както си лежах, се види един светъл човек с сияйни дрехи. И аз не знаех кой е той, но се радвах да го видя. Той дойде близо до мен и ме побали по главата. И ми каза: ти ме познаваш, ти знаеш за мен, но не си ме виждал до сега. И аз казвам: кой си ти? И той казва: аз съм Исус Христос, живия Спасител. Алилуя! И Господ казва: чадо мое, ти ще оздравеш от тук, защото аз чух вашите молби. И Господ ми беше казал да ям определени храни, които ако ги ям, ще излезна. Да слушам майка си и да правя това, което тя ми каже. И че ще излезна. И аз повярвах на този човек, защото в неговите очи имаше надежда. Защото той излучваше любов, мир, нещо, което майка ми не излучваше, когато ме погледнеше. Тя още малко си мислеше, че ще умра, но Бог не позволи това да стане. Аз съм на това, когато той ми се яви, не можех да се справим сама. Тя трябваше да ме изправя, да ме вдига, да ме слага, да ми подава чашата. Даже някой път ми даваше сама да пия, защото нямах сила да ги издигна. Но изведнъж, като го видях, се изправих съвсем сама. И започнах да говоря: да, аз ще слушам, ще ям и ще пия. И след това майка ми беше по-надолу от легло. Какво става на това дете? Бог взима ли си я? И след това идва при мене. И ми казва: мам, какво ти е? С кой говори? Аз казвам: ни Бог ме посети. И веднага казва първата ми дума: дай ми нещо да ям. Алилуя! И мама се засмя, след това викаха всички доктори да видят, че аз ям. Аз казвах да ям, да говоря с никой. Благодаря на Господ, че ме изцели. Алилуя! Защото когато бех изпаднала в тази болест, бех загубила много неща от себе си. Коси, мигли, вежди, абсолютно всичко. Един ден видях едно момиче с много дълга коса и си казах: Господи, защо и аз нямам такава коса? Кога ще ми дадеш и ти на мен? Но ето Бог ми даде. Алилуя! Слава на Тебе, И Исус! знам, защото Господ може да забави, но никога няма да се забрави. Алилуя! Косата ми порасна с време, но я имам. И някой път, когато забравя Господ какво е направил за мен, той ми казва: погледни се в огледалото. И тогава виждам всичко, което той извърши за цялото ми семейство. Защото не само с мен и ми се, ма с всичките ми сестри. Благодаря на Господ, че сме в Неговия път. И ако имам възможност да бъда болестта, не бих, защото така аз срещнах Исус Христос. Бог да те благослови! Слава на Бога!